Игрите са повече от пиксели и графики. Те ядосват. Вдъхновяват. О-хо-хо, колко голямо W е това! Понякога те карат да се замислиш. Автоматичните такали, блокираните топки ще ли да са по-малко вече? Не знам, значи действително трябва да пусна Ultimate Team, да го видя с очите си, да го усетя с джойстик в ръка и тогава ще повярвам. А понякога просто заслужават да бъдат саринати. Ще го направя, да. Никога не трябваше да почвам да играя Лига пак. Да го духа играта, да го духа League of Legends. Това е BG Gaming Talk. Тук няма да чуеш всичко беше супер. Тук ще чуеш това беше брутално, това беше тъпо, това трябва да се види. Не се показвам, понеже няма значение кой съм. Важното е какво мисля за игрите, които ти играеш и които оставят следа. Вилта, новини, реакции, истински мнения. Готов ли си да влезеш в играта? Тогава абонирай се. И нека играта да започне.